Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес се намираме отново в Minecraft. Този път сме в друг сървър, сървър в който до сега не съм играл. Понеже реших най-накрая да поразцъкам Egg Wars. Помните, преди съм качвал клипове на Bed Wars? Да, на Bed Wars. Egg Wars, доколкото знаме горе-долу също, но малко по-яко. В смисъл, това съм виждал. Виждал съм, че хората повече харесват Egg Wars. Така че реших аз да пробвам да поиграя Egg Wars, понеже на Bed Wars бях тотално зле. И може би на Egg Wars ще бъда малко по-добър. Напишете ми отдолу в коментарите какво смятате. Искате ли да продължим да цъкаме Egg Wars? Така, къде беше това за яйцата? Добре, намерих го преди малко и в момента пак го загубих. Имам много голям проблем да се оправям тук. Кое е Egg Wars? What? Имам чуш, че изчезват някои работи. Ти ли си Egg Wars? Да. Окей. Окей. Solo Egg Wars. Така, кит ли? То аз нямам никакви точки. За първи път влизам в сървъра. Voting. Overpowered. Не, как половин хелт от обикновено? Тия хора искат да имаме супер яки оръжия и да нямаме никакъв хелт. Аз за първи път играя, what the hell? Искам хубави работи. Окей, ще ма баннат ако тимвам, аз и без това не искам да тимвам. Окей, това ми е яйцето. Добре, сега с тия 4 хелт, как да... Така, тук това мога апгрейдна, колко пари струва? Не видях. 10 голд, окей. От тоя пич може да си купуваме неща. Обсидия на струва голд, окей. Така, тебе за колко пари мога да апгрейдна? За 20 айрон, окей. Тоя пичага отида там към диамантите. Няма да зле да си накупа някакви работи. Оръжия, какви оръжия мога да си купа? Мога да си купа за 32 айрон меч. Така. Окей. Шарпнес 2, каменен меч. Искам блокчета, искам малко блокчета. Така. Трябва ми 16 айрон, искам да си взема. Всъщност не запомня стъкло. Дай ще си купа още. Така. Искам да ограда яйцето за сега, просто за да имаме някаква малка защита. Ще апгрейдна голд генератора, за да може докато ма няма да си прави някакви работи. Така. Окей, то пичага. Умитам се. За жалост, без диаманти не мога нищо да направя, кой знае колко хубаво. Армор. Окей. Ти струват по 10 голд. Окей, мога да си купа и панталони. Трябва ми факън диамант. Дайте да видя всъщност всичките апгрейди трябва да разгледам от магазина. Какво друго мога да си позволя? Храна ще е хубаво. Си взема една кирчица. Си взема айрон пик. Може да си взема направо диамантената. Но съм зле. Много съм зле. Така. Плеер тракър не ми трябва. Ендер перла не ми трябва. Това пък струва диаманти. Ето, трябват ми диамантите, а топиш не съм махал там. Така, ще взема един стак клей.
Шит! Откъде? Откъде ме удари? Мъртъв съм, трябва да се разпална. Как ме удари то, пич? What? То как е дошъл тука? Ши, ця ще ми унищожи яйцето. Да, унищожи ми яйцето. Сега ми трябва някакъв меч, ама с какво мога да направя с този меч? Нищо. Джиджи. Джиджи. Как дойде то на моя остров? Хора, оказа се, че не всеки може да гласува, аз това не съм го видял. Явно затова в предния епизод сме... В предния епизод, предната игра сме играли с намален хелт, просто защото трябва ти определен ранг и това са добрите хора имат такъв ранг и на тях им е по-забавно с по-малко хелт. Така. Сега, трябва да се ориентирам доста по-бързо към диамантите. Тук ми е голд генератора. Долу имам диамантен генератор, който обаче трябва да оправя колко диаманта ми трябва за да си го пусна. 5 диаманта ми трябва за да си пусна диамантения генератор, окей. Така. Тук отзад ми е яйцето. Найс, къде ми е желязото? А, ето го. Хоу. Имам четвърти левел айрон генератор. Така. Искам да си взема клей. Един стак клей. Така. Някаква малка защита поне ми трябва. Така. Някой литерали вече идва. Шит, как? Как го щупи? Имах клей! Имах клей! Как? По дяволите тази игра не работи! И съм първият отрепан! Кво е това? Окей, хора. Не се получи добре. Така, трета игра, знаете, три за щастие. В момента ще използваме, докато съм горе, за да огледаме. Значи, тук ми е голда, най-вероятно долу имам даймонд генератор. Яйцето ми... Не, ето го даймонд генератора и там. Яйцето ми е тук, тук ми е айрон генератора. Това е магазина. Ето там виждам диамант. Ето тук. Дали има? Тук виждам голд, ама... Къде ми е къде има диамант, за да мога да си пусна мол генератор, нямам никаква идея. Така. Този е брокън. Окей, той е първи левел. Така. Знаете ли какво ще пробвам? Директно да отида да взема диаманти. Така, дай ми още малко. Така. Искам да отида директно да взема диаманти. Знам, че така си рискувам яйцето. Много се надявам някой да не ми струши яйцето през това време. Окей, взех 3. 3 диаманта. Моля ти се. Лайтбул. Това е някъде друга, да не е при мене. 4. Дай ми още един. На колко време спам в момента? На 10 секунди спамва едно яйце. Един диамант. Окей, имам 5 диаманта. Мога да си пусна мой генератор. Семия тая от тук нататък. Така, време е да си пусна генератора, окей, найс. Апгрейдвам този. Това струва вече 20 голд, може да го пропусна. Сега, почвам да си купувам вече разни работи, защото... Значи това задължително ще си го купа. Меч... Мога да си купа...
И да си купа брадва. Си купам. Айде, брадвата ще взема. Тя пък не е енчантната, се тая, не ми пука. А, храна, каква мога си взема? Мога си взема. Каквато храна си искам, ще си взема. Упс. Окей, 60 айрон ще ми струва такава. Един стак пържоли. Защо винаги влизам тука? Не един стак, 12 са пържолите се та. Обърках се малко. Така, имам диаманти, 2 на брой. Това няма го апгрейдвам, повече съжалявам. Добре, топич лагва! Смисъл, как лагва по това? Как аз да го убия като лагва? Да, брат. Окей, ти фръкни още малко да летиш, ако искаш. Вижте какво се случва! Скапан лагав тапанар. Хора, играта много ма зареби, обаче наистина все още като за, за първи път влизам в да играя, ми е доста, доста трудно, така че моля ви, напишете ми добрите стратегии за играта. Кои са добрите стратегии за Egg Wars? Как ще стана по-добър на Egg Wars? Така. What? Как 6 айрон, бе? Това нали беше по едно? What? Буквално беше по едно предния път. Явно на различните места, са на различните мапове, има различни магазини. Окей. И дори не е енчантната. То айрон тук за нищо го нямат. И клея струва много пари. Ох. Яйцето ми е горе. И няма да зле го понаглеждам, защото някой да не влезе да го изяде. Да си допълня бронята. Найс. Кво? Какъв е то милионерски мап, бе? О боже господи. Тук поне ще си апгрейдна нещата, защото то се е видял, че аз такова няма да купувам. Обсидиан, то път няма да купувам обсидиан, ти отли си? Ще направим нещо като Сатурн около яйцето. Свършиха ми блоковете. Окей, поне събирам бързо желязо, ще го апгрейдна още един път. Така. Готово. Сега. Кирка. Тук нямаме енчантната диаманта на кирка. А, имаме, ама... аз не мога да си я позволя.
Тоест ми трябва 15 голд в момента. Хубаво оръжие, хубаво оръжие. 16 голд. Първо ще си взема оръжието. Така. Дай ми кирка. То пичага избяга към средата, а не връща се. Видяма просто пичагата. Напълних се с айран. Какво мога да си взема? 10 диаманта, брата, е малко. Какво е това? Вече имам пари за кирката. Та, не ми трябва. Окей. Okay. Моля се апгрейдне повече. 50 гол, тайде, няма нужда. Като пичага ме видя. Така, взех си 5 диаманта. Шит! Как разбрах, че се крия тука? Фак! Не, загубих си целия прогрес! Как разбрах, че се крия там? Ти пък откъде дойде? Скапаняк! Не! Пак ли ще умра първи? Това е лайтбуто, който е жив, ма няма яйце. А така, бийте се, докато аз тук оживея. Тя трябва да почвам да града от нулата. Поне имам яйце. Поне имам яйце. Не успяха да ми струшат яйцето. Якото е, че си направих якия iron генератор. И в момента много бързо мога да се върна с iron нещата. А шо не мога да трансфервам валути? В смисъл... Що не мога принос айрана да си купа голд? Това ще е много яко. Така. Сори, пич. Та работа няма да стане. Да напазарувам блокчета отново. Така. Малко ми трябва да си купа оръжие. Аре бе, дай ми още 2 диаманта. На колко време ги пускаш? На 3,5 секунди. Това ми се струка цяла вечност. Така. Два стака блокове. Така. Най-добрия съм вече. Нищо не можеш да ми направиш. Какво му си купа с диаманти? Първо охрана ми трябва да... Добре бе! Скапаняк такъв! Пак съм мъртъв. О боже господи. Добре, нали се защитих?
Кога и защо не ми чупат яйцето? Jesus Christ. Аз чупиха ми яйцето, окей, докато аз съм фърлих да съм убял, братле. Еми хора, мерси, че гледахте този клип, надявам се да ви е харесал, да сте се забавлявали, ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате с канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram, двата линка са долу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Напишете ми съвети как аз мога, ето тази летяща глава, ето тук, мога да задобрея и да... Сил, какви са вашите съвети за Egg Wars? Как вие играете Egg Wars и как печелите игрите си? Мерси и бай-бай!